A ver. Pero que si escucho. No, yo me enojo. Kanchu rakke pilnes ka? Ne, sol. Da. Kago ile sos bulona normalanes. Skafe tos bulona, skoy, skoy. Ah. Ma ty bratchu e za kogo edish e? Ne, ne sa svisko. Telishku. Telishka e kanche. Ti ne poznaj život. Na ne poznaj. Ah. Тут там тоже живу, да? Нет, Крис! This is the ice cream. Канч тура кепи? Его очень добрый. Ако го качиш това в YouTube... Ти ж няма Саня, ти си известен. Ко праше? Кръсти го, ако го качиш в фото. Как? Ако го качиш. Канче, стой, тези бульоне, утис. Манкана. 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 Со го риташе, ко преда за този бульоне? Ти ко праше, манкана. Как ядеш бульоне, колко? Стоните два брона идеш, нали? Да, бе. Ма за кога идеш? Защото съм в Столипино. Ко? Сторително. Столипино. Да. Аре, кога, аре. Това ми вика автобир. После ти казвам, ми вика, що я бих. Ема потне. Арке пили днеска е? Не. Или колко бульона изпи днеска? Лайк, сабскрайб. Четири...